Здравейте хора, днес видео ще видите как сме на Дунава и ловим оклейци. И сега ще забърках захранката. Сега ще фърдем малко. Ето къде ловим. И ето фърляме захранка. И сега ще връщам. Ето хора как тръгва да плаве. Спира. Нали, тръгва да спира. Ето Марти го каза. Ловим и на бял, и на торен. И на двете кълбе, ама... Еми ще се включим, когато вече сме фанали риба. Ето и Марти се разписа с нещо голямо. Голямо не, ама... Таранка. Не, бабушка, огромна. Браве! Ах, чакай целта. Майко! Тук на пристанището ако можеш. е една от най-големите риби тук на гребната база. Дай, И ето е рибката какво представлява, приятели. Голям кеф е да се вади. Нали? Да. Да, тебе зади това. Да, но. Не само се чува тук как да е мина. Ето. Фанахме преди малко. Това са рибите. И пак ще се включим, като фанем още една. Оп, още една, приятели. Тая май е по-голяма. Същата. Скъсахме ги. Да, скъсахме ги и те втората. Ето, приятели, че... чакай само да фокусирам. Ето, приятели, че аз фанах. Това е най-голямата риба за сега, приятели. Опа, още една. Ето, приятели, вижте. И приятели, още една клъвна и това ще бъде. Ай, чао!